Я го разгубява. Много си лош. Ти го сглобява и тя да го разглобява после. Браво! Браво! Айде сглоби го сега. Си болна, Крест. Е така, е така, виж, виж, ей, ей. Ето. Ето. Да. Да. Ето. Виси. Браво. Тука, тука, горе. Ти го служи. Браво! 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 Ма ти си можела да строиш? Опа! Падна къща.